Здравейте, колеги! Казвам се Николай Димитров и съм част от техническия екип на Bitra. Днешният трети интернет семинар е на тема работа с библиотечни компоненти в SolidWorks. Този семинар е свързан с Design Library, библиотеката с компоненти на SolidWorks. И ако никога не сте я използвали или сте се чудили как работи, в следващия час ще научите всичко, което ви е необходимо, за да започнете да се възползвате от нея. Ако пък я използвате, тя наистина вече ви спестява много време в ежедневната работа. Това с което ще се занимаем днес е ето този прорез. Ще използваме компоненти, скици, детайли. Така че ако всички са готови, можем да започнем. Стандартната библиотека в SolidWorks се състои от папки с модели. И е поместена на вашия компютър или в споделена директория на сървъра във фирмата, където съхранявате неща, които бихте искали да използвате отново и отново в ежедневната работа. Детайлите се съхраняват там в стандартния формат за такъв тип файлове, докато градивните компоненти и скиците се съхраняват като специален тип файлове, така наречените библиотечни файлове. Защо всичко това е важно и как можем да извлечем полза от него? Ами има няколко причини. Когато поставим детайлите в библиотеката, е много по-лесно да ги намираме. Когато желаем да ги използваме. Ако добавим и Made References, те автоматично ще се прикрепят към желаната позиция. И това, разбира се, би ви спестило много време. При скиците и градивните компоненти е същото. Можем да спестим много време от изчертаването на геометрия, която вече сме създали. Можем да достигнем до стандартната библиотека през Task Pane. Тази библиотека се инсталира по подразбиране и за да създавате и добавяте нови елементи към нея, ви препоръчвам да разгледате първо стандартно добавените компоненти. Тази библиотека може да бъде както на вашия компютър, така и в споделена директория, така че всички потребители в вашата фирма да могат да я използват. Как се добавят нови папки към тази библиотека? Има два основни начина. Можем да го направим както от иконата с книжките от Task Pane, така и от системните настройки. В случая аз ще добавя една нова папка. Това ще стане от Task Pane и съответно Add File Location. Ще посоча ето тази папка. Това е празна папка, с която ще работим. Казахме, че можем да я добавим и от системните настройки. Options, System Options, File Locations, Design Library. И тук вече се помещава и папката, която преди малко избрах. Ако не желаем ето този прозорец да се скрива автоматично, можем да го заключим с кавърчето. Също така можем и да го провлачваме в графичната област. Можем да го поставим където пожелаем. Ако използвате два монитора, можете да го поставите на другия, докато работите. Също така тази лента с инструменти автоматично се смалява. И също така, като всяка една друга лента с инструменти, тя може да бъде включвана и изключвана. По време на семинара ще отваря много модели от File Explorer, който се намира точно под Design Library. Така че не го бъркайте с библиотеката. Сега ще отворим модела, който ви показах. И ще разгледаме как можем да използваме неколкократно градивни компоненти, скици и детайли. Градивният компонент, който искам да използвам, е ето този прорез в детайла. Библиотечният компонент е често използван градивен компонент,
или комбинация от градивни компоненти, които моделираме, съхраняваме в библиотеката и след това ги използваме, когато имаме нужда от тях. Имаме два основни метода при построяването на тези библиотечни компоненти. Единият е да се остави скицата недефинирана, без никакви връзки към останалите компоненти и геометрични елементи. И чак след като вмъкнем библиотечния компонент, да редактираме скицата и да я позиционираме. Втория метод е да определим напълно скицата си, така че да има връзка с останалите елементи и така тези връзки да можем да ги използваме при вмъкването на този компонент. Ще разгледаме и двата метода, като първият пример, който ще разгледаме, е този с неопределена скица. Ето този. Сега ще се върна в нашия модел. Ако редактираме скицата, виждаме, че има наложени някои размери и връзки. Но те не са наложени към нито една друга част от детайл. И сега как се създава библиотечен компонент от тази геометрия? Ще видим три начина за създаване. Можем да използваме файл Save As, да използваме командата Add to Library или да провачим компонента в Task Pane. Сега ще видим първия начин. Избираме компонента или компонентите от дървото на построение и след това Save As. За вид на файла от падащото меню избираме Library Feature Part. И след това посочваме мястото, където ще бъде записан този файл. Задаваме име, след това можем да въведем и описание, което да се появява, когато посочим компонента в Task Pane. След което съхраняваме. Разбира се, когато отидем в таблицата с атрибутите, това име винаги, и това описание винаги можем да го променяме в последствие. След като съхранихме модела като библиотечен, имаме специално разширение към името. SLD-LFP SolidWorks Library Feature Part. Също така пред името в дървото на построение имаме икона с книжки. Освен това градивният компонент, който съхранихме като библиотечен, ето този, има буква L върху иконата си. Сега, след като създадохме такъв компонент, как можем да го вмъкнем в даден модел? Провачваме го от Task Pane и го пускаме в графичната област, като избираме нужните настройки от появилия се Property Manager. Сега ще отворя ето този файл. Сега ще видим как става провачването. Отиваме в стандартната библиотека, намираме нашия компонент и можем да го пуснем върху всяка стена или равнина. Първото поле, което сега ще се появи, е полето свързано с стената, върху която сме го поставили. Ако избора не ни допадне, винаги можем да го променим. Сега трябва да редактираме скицата, за да поставим необходимите размери и да я позиционираме. Ще прихванем горната линия на скицата към горния ръб, след което ще добавим отстояние от 50 мм.
Разбира се, винаги можем да завъртим скицата, ако ориентацията не ни допада. Размерите, които са изписани ето тук, можем да ги променим когато желаем, но ще поговорим за тях след малко. Така че основните стъпки при добавянето на библиотечен компонент са ето тези. Имаме библиотечен компонент, който често използваме, провачваме го от библиотеката и го пускаме в нашия модел, след което редактираме скицата, за да го позиционираме. Добавяме нужните размери. И сме готови. И така никога повече няма да ни се налага да изчертаваме този градивен компонент отново и отново. Това наистина може да ви спести много време. Освен това, в дървото на построение, библиотечните компоненти имат специално значение с книжки пред името си, което можете да отворите и да разгледате и съответно да редактирате някои от компоненти. Също така можем да добавяме цветове към библиотечните компоненти по различни начини. Ако библиотечният компонент има предварително наложени цветове, то ако го вмъкнем в модела, той ще пренесе тези цветове в нашия модел. Ако компонентът няма цветове, както в случая, то тогава можем да добавим такива, както при всеки друг нормален компонент. Избираме компонента и съответния цвят. Също така имаме и документни настройки, свързани с цветовете, от Options, Document Properties, Model Display, Library Feature, където можем да променим цвета. Ако го сменим, то той ще се отрази на всички библиотечни компоненти, независимо от това какви са предишните им настройки. Друг съществен момент е, че библиотечните компоненти могат да бъдат разделени на поделементи. Това става с командата dissolve library feature. Ако избера ето този компонент и след това dissolve library feature, се появяват само един градивен компонент и скица, така както биха изглеждали, ако ги бяхме начертали по стандартния начин. Разбира се, вече го няма и цвета, който наложихме, тъй като това вече не е библиотечен компонент. Сега ще нулирам отново цветовите настройки. Също така, библиотечните компоненти могат да бъдат привързани към библиотеката и компонентите ще се държат така, както всеки друг елемент, който има наложена връзка към външен файл. Отново сега ще привлачим от библиотеката. Нов библиотечен компонент. Редактираме скицата, за да го позиционираме. И след това ще изберем Link to Library Part, с което привързваме този библиотечен компонент към библиотека. Сега след като потвърдя, виждам, че след името имаме стрелка. Тази стрелка означава наличието на външна връзка. Също така можем да видим тези връзки и ако изберем десен бутон и съответно List External References. Сега ще променя цвета на този компонент, за да можем да го различаваме по-лесно от другите. И ако сега решим да променим
базовия библиотечен компонент, можем да го отворим и да го променим. Отиваме отново в Design Library и този път ще отворим библиотечния компонент, който съхранихме преди малко, в нов прозорец. Ще добавим още малко изрязване, като ще редактираме скицата. Ще изтрием ето тези елементи и ще наложим връзка между ето тези линии. След като сме готови, можем да съхраним нашия библиотечен компонент. Разбира се, всичко това можехме да го направим като нов градивен компонент, но решихме да редактираме вече съществуващ. Сега ще съхраним модела. И виждаме как се отразяват промените. Елементът, който е привързан към библиотеката, се обновява. Този по средата не е, тъй като той вече разбрахме, че не е библиотечен компонент. А първия, нищо, че е създаден с този базов библиотечен компонент, няма да се промени, тъй като той не е бил свързан с базовия при добавянето му в модела. Важно е да запомните, че ако искате да привържете даден компонент към библиотеката, трябва да го направите при неговото вмъкване в модела. Впоследствие привързването към библиотеката е невъзможно. Разбира се, тези компоненти, които са били привързани, винаги могат да бъдат редактирани, така че връзката да бъде премахната. Промяната на имената на размерите е нещо наистина много полезно и важно. И то не само за библиотечните компоненти, но и когато работим с уравнения, конфигурационни таблици и други. Защо е важно? Ами защото ако сега решим да добавим нов прорез в нашия модел, редактираме скицата, за да го позиционираме. И решим да променим някои от размерите тук, когато изберем отметката Override Dimension Values. В случая тази скица има малко размери и, да кажем, е сравнително лесна за промяна. Но ако работим с по-сложни скици и модели, разпознаването на всеки един размер би било наистина много трудно. И дори тези размери не са достатъчно ясни. Затова сега ще отворим библиотечния компонент отново. Всички размери имат служебно назначени имена, които могат да бъдат видени ето от тук. View Dimension Names. Сега ще променим имената на някои размери, като съответно за този ще въведем информация, както и за този. След което ще съхраним нашия модел. Когато го пуснем в графичната област, редактираме скицата, за да я позиционираме и решим след това да променим някои от размерите. Виждаме, че те вече са с говорящи имена и може много лесно да се ориентираме. След което потвърждаваме. Така че преименуването на размери е много полезен и удобен навик.
Използването на конфигурации също е възможно при създаването на библиотечни компоненти. В примера съм използвал прорез с променлива ширина. Сега ще започнем от начало. Като този път ще отворим друг детайл, който е аналогичен на този, който създадохме, просто тук имаме конфигурации. Така, както казахме още в самото начало, има три начина за създаване на библиотечен компонент. Единият беше да се изберат градивните компоненти и да се съхранят с SaveS. Другият вариант е през Task Pane с командата AppLibrary. Избирам градивния компонент и след това избирам командата AppLibrary. В първото поле се намират градивните компоненти, които избрахме, след това името, след това папката, в която ще се намира, и накрая описание, което ще попълним. Сега ще вкараме този елемент в нашия модел. Можем да изберем конфигурацията, която желаем. Вкарваме го в модела и тук трябва да изберем някой от тях. Избираме, да кажем, първата конфигурация, след което избираме Edit Sketch, за да позиционираме елемент. Ако искаме да разпаднем библиотечния компонент на съставни елементи с Dissolve Library Feature, то тогава няма да можем да се възползваме от конфигурациите. Така че единственият начин да използваме конфигурациите в този случай е просто да редактираме компонента и да променим конфигурациите. Избираме Edit Feature, след което посочваме конфигурацията, която искаме да променим. Съобщението, което се появи, ни казва, че системата ще провери в библиотеката и ще извади оттам избраната конфигурация, така че ако сме направили някакви промени по сегашния модел, те ще бъдат изтрити. Също така, библиотечните компоненти могат да бъдат съставени от няколко градивни компонента. Това може да са различни компоненти, които добавят и отнемат материал. Не е нужно също така те да си допират или да имат връзка, дори могат да лежат на различни стени на вашия модел. И така можем да се върнем към библиотеката и да редактираме компонентите, като добавим или премахнем определени елементи. Ако сега отидем на първия елемент, който запазихме, и го отворим в нов прозорец, можем да добавим няколко закръгления. Ще заоблим някои от острите ръбове с закръгление от 3 мм. Ако искаме тези закръгления да са част от библиотечните компоненти, просто ги избираме от дървото на построение и с десния бутон на мишката избираме Add to Library. Така вече, след като този елемент започне да се използва, ще има два градивни компонента. На иконата на закръглението има вече добавена буква L. Промените веднага се отразяват. Като, разбира се, можем винаги да изтрием библиотечния компонент, който не ни трябва, с бутона Delete. Така, преди да продължим нататък, искам да направя едно малко обобщение. Вече знаем как се работи с Design Library от Task Pane. Можем да добавим различни папки,
Можем да съхраняваме библиотечни компоненти по различни начини. Избираме компонента от библиотеката, пускаме го в графичната област, избираме конфигурацията, ако има такава, позиционираме елемента. Можем също така да изберем и да променим различните размери, можем да променим цвета, можем да разпаднем компонента на съставни елементи и накрая видяхме, че можем да добавяме допълнителни елементи към вече създадени библиотечни компоненти. И така, всичко, което направихме до сега, беше с неопределена скица, без наложени външни връзки. Сега ще разгледаме втория случай, при който скицата е напълно определена с наложени връзки към останалите елементи и ще видим как ще се държат нещата. Сега ще отворя нов детайл. Ще редактирам скицата. Ще захвана горната линия и ще я прикача към ръба. Като по този начин добавихме връзка за съвпадение. След това ще добавя и размер от левия ръб до средата. Тъй като вече видяхме другите два начина за създаване на библиотечни компоненти, сега ще видим и третия. Избираме компонентите от дървото на построение, след което просто ги пускаме в Task Pane с провлачване. Въвеждаме описание, след което потвърждаваме. Така, сега ще затворим ето този модел. Ще отворим масата отново. Ще се насочим към ето тази част. Изтегляме компонента от библиотеката и го пускаме в графичната област. Когато го пуснем, виждаме списък с връзките. Трябва да посочим две връзки. Това са връзките, които създадохме преди малко. Малкото прозорче ето тук ни показва кой елемент трябва да бъде избран. Аналогичен на създадени. Избираме сега горния ръб и се появява зелен маркер, след което избираме и страничния ръб. Появява се втори зелен маркер. Също така имаме тук и секция с размери, свързани с позиционирането на елемента. Отделно имаме и секцията, в която можем да променим размерите на компонента. Всеки библиотечен компонент, който досега сме създавали, има ето тези папки. Една папка за връзките и една за размерите. Като тази за размерите е разделена на вътрешни и външни. На вътрешни и позициониращи. Сега ще изтрием добавения в модела компонент. И ще отворим този, който преди малко създадох.
да разгледаме папките. Така, връзките към външните обекти се намират в папка References. Това са тези ръбове, които избрахме преди малко. Размерите могат да бъдат премествани в някои от другите папки. Също така можем да променяме от тук имената на размерите, без да е необходимо да редактираме някои от елементите. Да кажем, сега ще посоча ето този размер и ще въведа име. Това ще е хоризонталното разстояние. Също така можем да променим и имената на връзките. Ето тук. Това ще е горен ръб. А това ще е страничен. В папката Locating Dimensions могат да се поставят размерите, които желаем да видим в същата секция при позиционирането на компонента. Сега ще провлачим ето този размер в папката Locating Dimensions. В папката Internal Dimensions можем да поставим всички размери, които не искаме да променяме. Това ще са този, този. Така, останалите два размера също ще можем да ги променяме. Сега ще затворя нашия модел, ще съхраня промените. И отново ще провлача този библиотечен компонент в нашия модел. Тук се появяват двете връзки. Трябва да посочим горния ръб, след това страничния ръб. А ето тук се намира и секцията, свързана с размерите за позициониране. И ще въведем съответната стойност. Също така можем да променим и дълбочината. Ето от тук. Това са останалите размери, които останаха извън папките. Да кажем, тук ще въведа ето тази стойност. И така можем много лесно да променяме размерите. Преди да продължим нататък, искам да разгледаме отново разликата в привързването между библиотечните компоненти с недефинирана скица и библиотечните компоненти с дефинирана. Така, ако смятате да привързвате елементите към библиотеката, най-добрата практика в този случай е да определяте скиците си. Сега ще ви покажа какво имам предвид. Се върна в модела. И сега ще сложа първоначалния прорез от библиотеката. Ще го позиционирам като редактирам скицата. След което ще го привържа към библиотеката. И така, сега проблемът в случая идва в момента, в който решим да променим положението на елемент. Редактираме градивния компонент и вътре няма размер, който можем да използваме. И по-лошото е, че системата връща компонента на мястото, където е бил пуснат първоначално. Значи трябва в случая тогава да редактираме скицата. Спираме компонента, решаваме да редактираме скицата. И когато решим да я редактираме, се появява това съобщение. Елементът е привързан и за да го редактираме, трябва да премахнем връзката. Тогава единственият начин, по който може това да стане, е да редактираме компонента и да премахнем връзката.
редактираме компонента, премахваме връзката, потвърждаваме, след което редактираме скицата, поставяме на желаното място, добавяме съответните стойности, след което потвърждаваме. И сега, ако пък желаем да привържем отново компонента към библиотеката, редактираме компонента и виждаме, че нямаме късмет, тъй като сега вече нямаме възможност да привързваме компонента към библиотека. Така че с неопределена скица това създава наистина много трудности, особено когато искаме да променим положението на вече поставен библиотечен компонент. Друг е случай при компоненти с определена скица. От библиотеката провлачваме компонента в графичната област, посочваме съответните връзки, въвеждаме определените параметри и привързваме към библиотеката. И сега, ако искаме да преместим компонента на някое друго място, просто редактираме самия компонент и можем да въведем желания размер. Като също така, както казахме, можем да променим и някои от тези стойности. Така че ако избираме да привързваме компонентите към библиотеката, е добре да използваме напълно определени скици. Друго предимство на библиотечните компоненти е, че те могат да бъдат размножавани. И то като всеки друг компонент в SolidWorks. Избирам компонента. И след което го размножавам линейно. В случаите, когато пък използваме един и същ тип изтегляне или изрязване на елементи, вместо да имаме по няколко библиотечни елемента за всеки тип на промяна на геометрията, просто можем да запазим скицата като библиотечен компонент. И след това можем да добавим материал или да отнемем, като скицата дори може да се проектира върху неравнинна стена. Също така тази скица може да е една от многото, които използвате, за да плъзнете по траектория или да създадете преход между профили. Най-добрият пример в случая е този с стандартните профили при заварените конструкции. При тях се използват скици като библиотечни елементи, които представляват формата на профила. Както ето на този пример. И тук е даден един от стандартните пътища на някои от профилите в библиотеката на профилите на заварените конструкции. Така че тази иерархия, която е показана тук, е нужно да се спазва, за да можем да ги използваме при работа с заварени конструкции. Така, примера, който ще използвам, е този с изписания текст, който ви показах на картинката. Сега ще го стартирам. Имам скица, която съм изтеглил. Затова сега ще я съхраня като библиотечен компонент, като я посоча и след това избера Save As. От падащото меню ще избера Library Feature Part. Ще посоча местоположението, където бих искал да тя да се намира. След което ще потвърдя. И тук системата ми изкарва съобщение, което ме уведомява, че сме избрали скица, а не градивен компонент. И съответно този градивен компонент ще бъде премахнат. Виждаме, че в дървото на построение остава само скицата.
Сега ще променя цвета на тази скица, за да я виждаме по-добре. Скицирания правоъгълник, референт на геометрия, е за да ни ориентира, когато поставяме скицата в други модели. Причината за това е, че когато използваме проварчване с мишката, предварителната визуализация показва само линии и окръжности, но не е скициран текст. Така че този правоъгълник ще ни помогне да се ориентираме. Сега ще затворя модела. Ще затворя и този. И отново ще отворя масата. Като от нашата библиотека ще вмъкнем скицирания текст. Виждаме, че когато посочим някои от стените, той автоматично се позиционира на избраната стена. Сега ще посоча ето тази. Отново познатия прозорец, ще потвърдим. След което ще посоча скицата и ще я изтегля. Така, има два начина да съхраните скиците. Скиците могат да бъдат съхранени като библиотечни компоненти или като блокове. Сега ще отворим отново нашия модел с текст. Ще посочим текста и ще го привлачим в Task Pane. Съответно, тук от падащото меню можем да изберем какъв да е вида, в който ще запазим нашия файл. Избираме SolidWorks Blocks, така че да го съхраним като блок. След като го съхраним, и решим след това да го вмъкнем в нашия модел. Виждате по какъв начин се визуализира в библиотеката. Вмъкваме го в модела и виждаме, че няма предварителна визуализация. Ако това беше библиотечен компонент, щеше да сменя равнината си в зависимост от това коя стена посочваме от модела. Сега ще пусна някъде в пространството. И друга особеност е, че блока остава в същата равнина, в която е бил създаден. В случая това е равнината Front. Също така от Property Manager можем да променяме мащаба, както и да завъртаме блок. Можем в последствие да променим равнината, в която се намира този блок. В случая сега ще го изтрия. Ако искаме да поставим блока на определена равнина, която желаем, просто можем да изберем предварително равнината и след това да вмъкнем блока. Сега, тъй като избрана предварително равнината, независимо от това къде ще пусна блока, той ще бъде в равнината, в която съм посочил. И тук можем да въведем друг мащаб и съответно да потвърдим. Важно е да се знае, че блока се съхранява в рамките на скица. Ето по този начин. Също така можем да стартираме на друго място нова скица и в нея да добавим блок. Но пък ако искаме да променим блока, трябва да изберем Edit Block, а не Edit Sketch. Това беше най-общо с блоковете.
Сега ще преминем към библиотечните детайли. Каква е особеността? Това са често използвани детайли. Тези детайли отново могат да бъдат подредени в папки и организирани по различен начин. Сега ще създадем нова папка. Ще затворя този модел. И ще отворя ето този болт. Идеята сега е да го направи библиотечен. Как става добавянето на детайл като библиотечен компонент? Можем да го провлачим, да провлачим името на детайла в TaskPane, след което да изберем къде той да бъде съхранен. Както казахме, детайлите се съхраняват в същия формат в същия стандартен формат, след което ще потвърдим и ще затворим този модел. Също така, сега ще отворим и сгубената единица, в която ще тази ще разгледаме по-нататък. В която ще добавим нашия бол. И сега от библиотеката ще привлачим нашия бол в сгубената единица. Сега би било наистина много хубаво, ако този болт автоматично се прикачи към отворите. За целта сега ще използвам SmartMate, за да прикача тези три болта. С избрана цилиндрична стена и натиснат клавиш Alt от клавиатурата, поставям връзка за SOSMOS. Цилиндрична стена и съответно с клавиша Tab от клавиатурата мога да обръщам подравняването. По същия начин с избрана равнинна стена и натиснат клавиш Alt от клавиатурата, мога да добавя връзка за съвпадение. При избран цилиндричен ръб, натиснат клавиш Alt от клавиатурата, добавям автоматично връзка за съосност и връзка за съвпадение. При детайлите, които са библиотечни елементи, също могат да се използват конфигурации. В случая този болт няма нито една конфигурация, затова ще го изтрия. И ще отворя нашия болт в нов прозорец, като сега ще добавим една нова конфигурация. И така, вече имаме две конфигурации. След което ще съхраним нашия модел и отново ще го пуснем в сгубената единица. Като този път системата ме пита коя точно конфигурация бих искал да бъде вмъкната в модела. След което отново по познатия начин с SmartMate ще привържа компонентите. Използването на SmartMates наистина е удобно, но ще бъде още по-лесно, ако когато вмъкна даден детайл, той автоматично се прикрепи към желания елемент, без да се налага да поставям повече връзки. Това можем да постигнем чрез така наречените Mate References или, казано по-ясно, предварително зададени връзки. Чрез тях предварително се определят елементите, които желаем да бъдат прикрепени към други елементи със съответната връзка. Можем да добавим три такива предварително определени елемента. Сега ще изтрия тези модели и отново ще отворя болта в нов прозорец.
Казахме Mate References. Откъде се стартира тази команда? Reference Geometry Mate References. В този случай искам да привържа болта така, както го направих преди малко. Единственото, което ще ми трябва в този случай, е ето този цилиндричен ръб, който избрах току-що. Той фигурира вече в полето. След което ще потвърдя с ОК и ще съхраня промените. Отново от нашата библиотека ще изберем болта. Като виждате, че той автоматично прилепва към отворите. С клавиша Tab от клавиатурата мога да променя начина на подравняване на компонента. След това можем да изберем и конфигурацията, която ни трябва. В случаите, когато желаем да имаме повече от една предварително определена връзка, то тогава името ѝ, ето тук, както нейното подравняване и вид, трябва да са еднакви за съответните модели. Сега ще отворя и следващия пример. Това е сгубената единица, в която ще поставим ето този елемент. Идеята е ето тези две цилиндрични стени да бъдат прикрепени към съответните отвори. Като в случая обаче виждаме, че тъй като имаме освобождение ето тук, няма как да използваме само цилиндричен ръб, както беше при болта преди малко, за да сгубим елементи. Така че ще трябва тук в случая да използваме две връзки. Една връзка за съосност и една връзка за съвпадение. При купчето, ако разгледаме вече добавените предварителни връзки, виждаме първо името, след това избраната стена за съосност, като подравняването в случая е без значение. Втората връзка е връзка за съвпадение, съответно с обратно подравняване. На малкия отвор връзките са аналогични. Сега ще се прехвърлим към другия модел, където ще добавим останалите връзки. Както казахме, имената трябва да са абсолютно същите. Избираме Mate References. Тук посочвам, изписвам голям диаметър. Посочвам цилиндричната стена, след което посочвам връзка за съосност. Във второто поле посочвам равнинната стена, връзка за съвпадение с обратно подравняване и потвърждавам. За следващата стена тук изписвам малък диаметър. В първото поле посочвам цилиндрична стена, връзка за съосност. Във второто поле посочвам равнинната стена, връзка за съвпадение с обратно подравняване. След което потвърждавам. Съхранявам модела и сега ще го добавя и в библиотеката. Така, и сега, след като сме
създали нашите предварителни връзки. Се насочваме към сгубената единица и сега ще добавим нашия библиотечен компонент. Издървам го от библиотеката и съответно виждате по какъв начин той прилепва към отворите. В зависимост от това, коя връзка е посочена. Ако в някои от случаите той не се прикрепя, значи не сме изпълнили някои от условията. Както виждате, това наистина може да ви спести изключително много време. Така че видяхме как да използваме Design Library, как да използваме градивни компоненти, скици, детайли. Същото и при чертежите можем да съхраняваме бележки. Ще направя един прост пример, в който ще добавя една текстова бележка. Която по същия начин можем да изберем с десен бутон Add to Library. И отново от познатото меню в съответния формат можем да съхраним тази бележка, като по този начин винаги можем да я използваме, когато ни потрябва. В основни линии това е всичко за работата с библиотечни компоненти. Надявам се да ви е било полезно и нещата, които научихте, да ви помогнат да бъдете по-продуктивни и по-бързи. Благодаря на всички за участието на този вебинар, за въпроси и препоръки. Можете да ни пишете на nadimitrov@technologica.com или ditra@technologica.com. Ще се радваме да ви бъдем полезни. Това е от мен. Благодаря за вниманието. Поздрави и успешен ден!